Много се радваме, радваме се от сърце, че имаме този контакт с Ниш. Ние сме приятели с тренери, с и от Белград и такова. Играли сме 7-8 пута. Имали сме тъкници, били са на европейско първенство в София. Това е добър контакт с ваша все репрезентация. Дунав и Ниш и Бялина и все. Наша първа утъкмица е била с Дунав преди 10 години. Това, ние сме били слаби в началото, сега сме по-добре. Увидите. Овде сме с сборен състав. В София имамо два репрезентации. Левски София и София Балкан, които тренираме заедно. Играмо като съперници. Едните са шампиони, другите са медалисти. То е нещо, което е много добро за хора с увреждания, се казва при нас. Аз не знам, но социалният ефект е уникален за тях и за всички.